това място. И така сега продължаваме нататък. На сцената тази вечер ще излязат едни изпълнители, за които суперлативите са напълно излишни, защото те не са отдадени на своето изкуство просто ей така. По време на кастинга те се превъплатиха в вълци и буквално разкъсаха сцената от аплодисменти. Какво ни предстои да видим? В какво ще се превърнат те? На каква музика? И в какъв ритъм? И изобщо в какъв стил? И колко е часа? Не, това не е в този сценарий. Още мога да задавам много въпроси, а отговорът ще дойде от, моля, подгответе се, Latin Force! Аз съм Дани. Аз съм Ина. Аз съм Захари. Аз съм Диляна. Аз съм Нико. И аз съм Лили. А ние сме Latin Force! Намираме се в студиото на Latin Force. Ние тук тренираме, репетираме и преподаваме. Дълги години с Захари двамата бяхме състезателна двойка и дойде момента, в който решихме да прекратим състезателна дейност. Това беше 2010 година, 2011 година основахме отбора, като това не е първоначалният състав на отбора, но в момента сме заедно всички и работим в този състав. Решихме да участваме в България търси талант, защото имаме какво да покажем. Пригответе се за нещо сериозно. Наистина сме от друго измерение. Най-важното нещо е първо да намерим идея, интересна и различна, нещо, което не е показано до момента. Съответно да развием и концепция, да има сюжетна линия. Оттам вече идва и танца. Танцора винаги ще оцени качеството на танца, но публиката винаги оценява общото излъчване, посланието, настроението, което създаваме. Така че се надяваме да бъдем оценени от доста голям кръг хора. Ние сме Latin Force. Идваме и ще ви покорим!
кандидати са Latin Force. Невероятни сте! Заповядайте! Изключително атрактивно, наистина невероятно изпълнение на Latin Force. Много ви благодаря. Това беше много впечатляващо. Както се казва, какво му трябва толкова на човек? Просто напълно завършена концепция и много талант. Нали? Много простичко. Естествено, обаче сега искам да се обърна към журито, тъй като аз съм много впечатлена и не мога да говоря. Предполагам, че и вие не можете. Искам да ви чуя какво мислите за това изпълнение. Нямам търпение. Дарина. Вашето изпълнение не беше на световно ниво, беше на извънземно ниво. Невероятни сте. Цялата концепция, танцуване, невероятни сте. Не мога повече нищо да кажа. Аз съм възхитена. Това е много добър коментар, наистина. Много изразителен. Сиромахов. Аз не съм виждал такова нещо. Аз съм виждал много неща, но толкова зрелищно и с такава фантазия направен танц за пръв път гледам и много искам да ви видя на финал. Ники Илиев, какво видя ти тук на тази сцена в тяхното изпълнение? Не, това, което видях, беше много добро. Просто наистина предишното ви изпълнение беше на много високо ниво, но това вече беше в космоса. Наистина, браво! Много беше хубаво, браво! Илиана, твой коментар? Аз само искам да го питам кратко да ми отговори някой какво така ви мотивира? Амбицията или изкуството, което носите в себе си? Най-много ни мотивира публиката. Правиме го за вас, за всички тук в залата, за всички пред екрана. Познавате ни. Гласувайте за нас. Благодарим ви. Успех ви желая! Много благодаря, Илиана. Ако изпълнението на Latin Force ви е харесало и искате да ги видите на финал, можете да гласувате за тях с СМС на номера, изписан на екрана. А сега хвърлям топката при А. Кадиев.